Здравейте, приятели! В предния клип видяхте, че успяхме да хванем доста костурчета. Днеска пак сме на същата река, в Нордфярден, северна Швеция. Тази река е известна с доста разнообразие от риба, така че днеска сме дошли да пробваме щуките. И нека да видим дали ще успеем. Още съм нов в спининговия риболов, така че ако имате някакви съвети към мен, може да ги напишете в коментарите. Ако това, което правя, ви хареса, може да се абонирате за канала и да ударите един палец на клипа. Купил съм си няколко повърхностни примамки, една от която е ето тази жабка. И смятам, че ще върши доста добра работа тук, понеже има доста водни лилии. Видях предния път. И затова смятам, че ще работи доста добре. Опа! Оп! Ей, откачи са! Да. Беше малка штука. Я да видим. Бе, много е голям този костър. Откачи ли го? Не. Добре си, бе. Колко и колкото на таранка. Така, ще пробвам на ето това мишле. Изглежда доста добро. Да видим дали ще имам успех. Я да видим. За първи път го хвърлям. И стои на повърхността. Оп. Оп, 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 оп. Откачи са. С първото хвърляне. Мисля да пробваме и там на по-откритото с мишката. Оп. След дълго мятане реших да сменя примамката с пак на жабка, само че този път зелена с крачета. Нека да видим дали ще имаме успехи тук. С мишката имах само един удар и то още при първото хвърляне. Но да видим с тази жаба сега може да имаме по-голям успех. Смених примамката на ето тази рибка с въртележка. Мисля, че ще е доста добра тук. Нека да видим дали ще успеем да хванем нещо.
Оп. Едно костурче веднага. На първото хвърляне. Страхотно костурче. Бебенци. Как хубаво го е лапнало. Ай, бягай. Охо. След вчерашния риболов в Нордфярден, който беше без успех, имах само няколко удара на щуки, едно-две костурчета. Днес реших да стана малко по-рано, в момента часът е около 6:30 и да дойда в Стортрескет, близо до Стортрескет, едно малко езеро, където и друг път съм идвал. Тук съм хващал едни от най-големите ми щуки. И затова нека да видим днеска дали ще успеем и дано да се надявам да успеем да хванем някоя друга щука. И така, нека да видим какво ще стане. Мисля да започна отново на тази жабка. Водата е доста тиха. И дано да успея да хвана нещо. Сега ще видим, тук риболов по принцип е доста труден. Може е пълно с лилии. И затова реших да пробвам тази жаба. Оп! Започваме добре с едно малко щукле. Как хубаво е лапнал жабката.
Страхотна рибка. Да откачим и да бяга. Ами, приятели, риболовът приключи. За жал сванахме само една малка щука, но пак е нещо. Има доста риби тук, но явно този път не бяха активни и нямах късмет. Така че този клип, ако ви е харесал, може да се абонирате за канала, да ударите камбанката и до нови срещи!